Здравейте. Елате по-близко, за да може тези, които желаят да чуват, да чуват. Тези, които не желаят, нека да не... Здравейте, казвам се Цонко Ангелов и отговарям за следпродажбеното обслужване на пожарните автомобили Магирус и Веко за България, за цяла България. Господин Петър Халгер е представител от фирма Магирус, с който заедно ще проведеме тази беседа, обучение, демонстрация на автомобила, за да може за вас да бъде в бъдеще лесно и удобно за работа. Каквото бих казал, сега бих казал примерно и да започна с автомобила. Това, което е важно за автомобила, просто да имате първоначално една бегла представа как се задвижва помпата, с която ние ще работиме. Основно, което работите вие. Това е автомобила естествено с двигател, скоростна кутия, раздатъчна кутия или ПТО. И от ПТО-то се взима задвижването, което осъществява вече задвижването и на помпата. Много важно при обслужването или не при обслужването, просто при ежедневните прегледи на автомобила, това е да се проверява маслото на помпата. По принцип, помпата няма нужда от доливане на масло. Но винаги, за да сте сигурни в работата на помпата, трябва да проверявате маслото. Къде се намира пробката или по-точно отвора за проверка на маслото и щеката? Тя се намира, както е, тук отдолу една жълта капачка. Ето. Отваряте, виждате щеката, проверявате, маслото е окей, няма проблем. Маслото е ниско, доливате масло. Какво е маслото? Маслото е моторно масло, полусинтетично 10W40, независимо каква марка. Няма значение от марката, важното е да е полусинтетично масло 10W40. Това е, което мога да кажа в момента за помпата. Аз от тук нататък господин Халгер ще обясни вече действието на помпата и всички функции по нея. Последно, което в момента, преди да започне господин Халгер, ще кажа, че има дисплей, който в задната част на автомобила, който почти дублира предния дисплей, който се намира в кабината на водача на местото на огледалото за обратно виждане. Функциите са много близки, но има и разлика. Приемете ги, че просто с 2-3 бутона двата дисплея са еднакви. Сега предлагам господин Халгер да започне с неговото обяснение. Пита. Aber bisschen. Ja. Тук имаме една помпа, това е помпа, която е комбинирана в един корпус двустепенна помпа, която е за ниско налягане и високо налягане в един корпус е сложена. Die Hochdruckpumpe läuft immer mit, quasi wenn ich Niederdruckpumpe fahre, läuft die Hochdruckpumpe auch, wird aber nicht gespeist. Nur läuft immer mit Hochdruckpumpe und Niederdruckpumpe laufen immer beide gemeinsam. Когато работи помпата, работят и двете помпи. И помпата за ниско налягане и помпата за високо налягане. Но тогава още не е активирана тя работи помпата за високо налягане, но още нямаме действие на нея. Das heißt, ich brauche die Hochdruckpumpe nie separat zuschalten. Ich muss nur, wenn ich die Hochdruckpumpe benutzen will, muss ich nur die Wasserversorgung von der Niederdruckpumpe zur Hochdruckpumpe öffnen. Единственото, което трябва да знаете тук е, че помпата за ниско налягане, когато работи помпата за ниско налягане, работи и помпата за високо налягане и само се включва хидравличен клапан, който прехвърля вече водата от ниското и към високото налягане. Или за системата за бързодействие на ваш език, както се казва. So, hier haben wir unser Umstellventil, oder Saugklappe genannt bei uns, also Umstellventil.
Това е този клапан, който прехвърля от резервуар от работа от резервуар към работа към помпа. Тези двата крана са изходящите крана за линиите, лява и дясна. Тези два сини отвора са пълнищите отвора през хидранта за резервуара. И от лявата страна се намира ето тук ръчно управление на дозиращата система на пяната или на пенола. Dann haben wir hier unser Absperrorgan für die Druckluftversorgung, für die Magnetventile. Da muss immer offen sein, darf nicht zu sein. От лявата страна горе се намира също и клапана, който който захранва с въздух и спира с въздух налягането към манометрите. Когато го изключа, когато го изключа, нямаме функции на управлението на дисплея, а също така и на манометрите. Това е захранването на въздух към нашите магнет вентили за аварийно действие, което в последствие вече ще бъде, накрая ще бъде обяснено. До тук има ли нещо неясно? Няма. Добре? Затова този кран винаги трябва да е отворен. Тук това са електрически манометри, не са ръчни и са 3 манометра, които са. Единият е за вакуума. Това е вакуума от лявата страна. От дясната страна на левия манометър се показва налягането, с което засмукваме от външен водоизточник. Ja. Diese Seite ist, wenn ich hier von Hydrant, wenn ich mit dem Teiler hier drauf gehe, über Hydrant hier anschließe, dann zeigt es mir den Druck ab, die Pumpe Eingangsdruck, zeigt mir das dann ab. Извинявайте, това е засмукването от външен водоизточник, а това е налягането към помпата, ако ползвате през предухателното отверстие, точно така, от външен водоизточник, по-точно от хидрант, налягането, което идва към помпата. Това е дясната страна на този манометър. Този манометър показва налягането, работното налягане на помпата за високо налягане, която обикновено работи между 45 до 50 бара налягане. Hier zeigt es mir der Arbeitsdruck an von der Niederdruckpumpe. Десният манометър показва работното налягане на помпата за ниско налягане. До тук има ли нещо ясно? Добре, окей. Не, ob das etwas klar ist. Окей. Това е нашия дисплей или нашия пулт за управление. Тук имаме функции. Пускане на автоматичното действие на помпата. Автоматичната функция на помпата. Този бутон не го ползваме. По принцип той не е зареден с информация.
Неактивен, точно така. Окей. Посредством този бутон се задейства пълненето на резервоара от хидранта. Отваря пневматичен клапан, който пуска вече, подава вода в резервоара за вода. Точно така. Отляво и отдясно отверстие. Да. Вие трябва да го натиснете, той се отваря автоматично. Трябва да му дадете команда и той се... Ръчен няма. Und die Zuschalten ist wieder von diese Knopf. Да, отварянето и затварянето на хидравличния клапан се извършва посредством този бутон. Сега, той ще ви обясни всичко в последователността. Молбата ми е само една. Когато обяснява точно и ако има въпроси точно по съществото на това, което обяснява. Другите въпроси ще бъдат след като извършим и практическата част на нещата. Тогава ще има много въпроси или по-точно, както вече опита имаме, няма да има въпроси, защото всичко ще ви бъде ясно. Въпросът ни е да не скачаме от едно место на друго, а последователно вече ще действаме и ще ви обясниме всичко. Да, аварийно казах. Да, аварийно ще ви бъде показано. Not wann die Elektronik ausschalten oder... Ja, ich habe das gesagt. Okay. Hier haben wir Tankfüller über Pumpe, wenn ich von Fluss oder von Hydrant hier... Този бутон се ползва, когато искаме да напълниме от външен водоизточник, било река или нещо, езеро или както и да е, или от хидрант, но през помпата. Този. При засмукване, точно така. Този бутон е за изключването, за спирането на работата на двигателя на автомобила, който основно задвижва помпата. Той единствен задвижва помпата, както казахме. Палене и гасене на двигателя, точно така. Този бутон е за увеличение на оборотите на двигателя при ползването на лебедката. Той увеличава, повдига оборотите, създава достатъчно напрежение, за да може да работи електрическия двигател на лебедката. При ползване на лебедката ние дигаме оборотите, ползваме лебедката и при спиране на работа изключваме отново, за да може да паднат оборотите на празен ход, на двигателя на празен ход. Hier öffne ich die Schnellangriff und öffne gleichzeitig die Versorgung von der Niederdruckpumpe zur Hochdruckpumpe hin. Посредством тези два бутони, ляв и десен, отваряме бързодействието на отляво или отдясно на системата за бързодействие и същевременно подаваме вода от помпата за ниско налягане към помпата за високо налягане. Те, както казахме, помпите работят едновременно и заедно, но подаваме вода от помпата за ниско налягане вече към високото налягане. Това ни е разрешителният бутон. Когато искаме да спреме бързодействието, натискаме още веднъж, за да го спреме. Когато искаме да ползваме естествено от лявата страна, натискаме левия бутон. Когато искаме да ползваме от дясната страна, натискаме десния бутон. И същевременно гасиме тази страна, която сме ползвали, след като свършим работа. Когато искаме да ползваме пяната или пенола, когато искаме да ползваме пяната,
резервуара от пяна. Тук натискаме този бутон, с който ни подава. Отваря се хидравличния, пневматичния клапан, който отваря допускането на пенол в системата. По същия начин се изпира. И пускайки пенола, вече посредством ръчното управление на дозатора, регулираме пяната, колко пяна и каква пяна, смисъл какво качество на пяната искаме. Има ли нещо ясно пак? Добре. Шамтан екстерн. Ако искаме да ползваме външен източник на пенол, ползваме този бутон, като входа е от тук. Посредством шланг се ползва пенол от това отверстие. Вижте символа тук и вижте символа тук. Еднакъв е. Ja, das war eine gute Frage. In welchem Zustand muss die Mischer sein, wann die Saug von außen quelle? Sagst du ihm, er muss den Zustand einstellen, wie er Schaumbild haben will. So wie er Schaum, ob er dicker, fester Schaum haben will oder noch dünner, flüssiger Schaum, muss er einstellen, wie er braucht. Зависимост от това какъв вид пяна искате. По-тънка или по-дебела. Нали? Кажете, не искам да остане въпрос. Това е дозатор. Значи, ако пълниш съда, тази ръчка няма нужда да отворя. Но ако искаш директно от външен съд да правиш пяна, трябва пак да си го дозираш. Нали така? Дозирането е едно и също от външен и от собствен. Значи, дозатора дозира пенола и водата преди помпата. Да, няма значение. Ich persönlich würde am Anfang weiter aufmachen, weil dann... Ganz auf. Nein, nicht ganz, aber so halb aufmachen, weil da ist Schaummittel schneller da ist. Той казва, аз лично бих първоначално го отворил на една четвърт или на половина, първоначално за да тръгне добро засмукване, а след това вика ще си го редуцирам колкото ми трябва. За да може по-бързо да се пълни, да се ползва, нали? Да тръгне първоначално през шлаух и така нататък. Окей. Окей. Този бутон е единствено и само загасене на лафетния струйник. Не и за пускане. Пускането и гасенето на лафетния струйник осъществява единствено и само отгоре. Но като от съображение за сигурност, ако нещо горе стане, винаги от тук може да бъде изключен лафетния струйник. Този, който е на земята, не този, който е горе. Habe ich schon gesagt. Тук е разговорната система, включва се и се спира. Той при подаване от външен съд прави ли вакуум или трябва да му се подава под налягане? Саутхия. От тук тегли, засмуква. Докато този отвор е за засмукване, да кажем от бидон, но тогава ви трябва електрическа помпа. Той не засмуква. Трябва да му се подаде вече нагнетен пенол. Този отвор е както за пълнене, така и за изпразване. Сега след малко той ще обясни. Machen wir weiter. Das habe ich gesagt, das wirst du später das erklären. Okay. So, jetzt können wir hier an diesem Knopf hier, können wir die Seite blättern.
Посредством този бутон имаме възможност да разлистваме менюто на дисплея и менютата са горе показани. Да кажем, това е основното меню. При изключването на контакта или при спирането на помпата, винаги дисплея се връща в основно меню, сиреч пожарникара с маркуча, който е, с шлауха. Активното е точно така бяло. Разлиства се с завъртане на бутона. И винаги ви казвам, това е основното меню, в което при изключването на помпата винаги тръгва в основно положение. Сега отиваме на второ меню. Okay. Was hat auf dem erste gezeigt? На първо меню показва състоянието на резервоара за пенол, показва го в литри, 290 примерно, както е тук, или състоянието на резервоара за вода. Was hat die erste Menü gezeigt? Ja, aber du hast nie gezeigt. Und frag die hat die Fragen. Първо меню или основното меню е менюто на помпата. Показва се оборотите на помпата, налягането на помпата, нивото на водата и нивото на пенола. Същевременно показва, ето тук долу, че в момента нямаме контакт. Но всичките тези символи, освен сега, които се появят по време на обучението, ще ви ги обясним. Другите са описани в ръководството. Отиваме на меню второ. Когато искаме да ползваме пенола или да работиме с пяна. Когато сме ползвали пенола, трябва да изплакнем цялата система. Независимо, че сме ползвали едно от нещата. Трябва да изплакнем цялата система. И когато сме ползвали пенола или пяната, идва символ. Тук се появява символ, че трябва да изплакнем системата. Habe ich die Funktion Tankfülle über Pumpe nicht. Ich muss so lang spülen, bis hier von alleine ausschaltet. Das zweite Satz muss sein. Nochmal. Ja, ich habe die erste Frage. Wenn ich Schaum gefahren habe, ja. Kommt hier die Fehlermeldung. Ja, das habe ich erklärt. So, dann muss ich die komplette Pumpe so lang spülen, bis hier alleine wieder ausschaltet. Ich muss hier aktivieren dann und dann muss ich warten, bis alleine ausschaltet wird. След като сме ползвали пенола, натискаме този бутон. Ето символчето показва изплакни и оставяме така да системата автоматично да работи, докато само изключи и чак тогава вече сме готови. Сама си преценява. Докато не е изплакната системата, електрически или по електронен път не ви позволява да пълните резервоара през помпата. Независимо от тук може и да е извода за хидрант от външен водоизточник през помпата, да го кажем. Защото тази вода може да я вкараме в резервоара. Точно така. Wenn das nicht ausgeschaltet ist, wieder, kann ich Tankfülle nicht betätigen, kann ich kein Tankfülle wegen, sonst habe ich Schaum im Tank. Ако тази функция, пак повтарям, ако тази функция не се е самоизключила, сиреч да си направи вече самоизплакването, ние не можем да ползваме този бутон, който е за
пълнене през реката или през помпата, точно така. За изплакване помпа. Да. Да. Задължително. Ob das bei Spülen müssen die Pumpe einschalten. Nee. Fragen wir die Leute, wie ihre Pumpe spülen will, ohne dass ich Pumpe eingeschaltet habe. Ohne wenn ich Pumpe eingeschaltet habe, habe ich kein Wasser zum Spülen. Добре, той зададе и въпроса, как ще изплакне помпата, как ще се изплакне системата, ако не ви работи помпата? Тя фактически плакне системата, нали? Ако не е включена помпата, няма да плакне. Wie viel Wasser braucht er ungefähr so, damit die ganze Vorgänge von die... Es ist ja nicht nur, wenn ich jetzt, die ganze Pumpe ist ja unter Schaummittel. Цялата помпа е с пяна, с пенол. Ich kann es nicht genau sagen. Es kommt darauf an, wie weit das ich hier aufmache immer. Aber ein halber Tank wirst du brauchen. Около половин резервуар, зависимост от това колко, също и зависимост и от отворите, колко са отворени крановете, но предполага, че около половин резервуар. Ако от крановете са отворени по-малко, ще трябва по-малко вода, ако са отворени повече крановете, ще трябва повече вода. Но много е важно при плакненето да бъде крана да бъде затворен. Не, пенола се пуска по друг начин. Това е дозатор. Това е дозатор, това е отварянето на крана. В помпата. Не. Moment. Du hast gesagt, das muss ganz zu sein. Oder offen sein. Für was? Für Spülen. Не, zum Spülen kannst du halber schneller. Точно така. So halber schneller. В момента трябва да е при изплакването този дозатор, ръкохватката на дозатора трябва да бъде наполовина отворена. А вие пускате и спирате пяната посредством така. Но в тази система след този клапан има пенол, който за да се промие и след точно включително и в дозатора. Защото той каза затворен кран. Първоначално. Минимум трябва да е наполовина отворен, но може и да е изцяло отворен. Дали вика много? Добре. Окей. Когато системата не е изплакната, въпреки това може да ползвате тези два отвора през хидрантите. Wann ist nicht die System gespült, kann verwenden diese Ausgänge. Weil diese Ausgänge gehen nicht über Pumpe, sondern gehen direkt in den Tank. Тъй като тези две отверстия, как е на ваш език? Как е на ваш език това? Отверстия ли? Какво се казва? Добре, тези две отверстия нямат нищо общо с системата на помпата, а директно отива през един пак пневматичен кран, отива в цистерната, точно така. Махма. До тук вече ясно ли е? Добре. Още един въпрос. Да. На измита помпа имам блокиране на възможността да пълня от тук. Да. Само това. Да. Задължително.
Задължително. Hochdruckpumpe gearbeiten. Wie spülen wir die System? Gleiches, egal, du musst immer alles aufmachen, weil ich habe vorhin gesagt, ganze Pumpe ist unter Schaumittel. Du musst immer alles spülen dann. Nicht ganze Pumpe, ganze System. Окей. Ja, окей. Окей. Той, както казва, цялата система е била с пенол или с смес от пенол. В такъв случай трябва да се отворят крановете и да се... Не в такъв случай, както обясни, прави се промивка на цялата система. Ще ви обясним, ще ви го покажем. В момента е теорията. Само секунда, извинявайте. До тук е ясно, нали? Говориме в момента само теория. Ще го видите как се плакне всичко. Затова искахме и да направим проба с лафетния стройник, с вода и пяна, за да видите в последствие как се плакнат нещата. Как се извършва процедурата. За да не питате, а просто да го видите и тогава да питате. Все пак сега възникват тия въпроси. Добре. Махмавайте. Soweit die Seite ist klar, spüle, soweit klar. До тук по отношение на изплакването на системата, ясно ли е? Значи един единствен въпрос ви беше напък. Като се плакне, трябва ли да се отворят всички нагледателни на двата лафета, на двете бързо и на двете нагледателни? Wann Sie spülen, zum Beispiel mit dem Monitor oben, sollen die alle Ausgänge offen lassen? Nee, Problem ist, wenn du mit dem Werfer spülst und mit den Abgängen wird das Wasser nicht reichen, weil du zu viel Wasser brauchst dann. Ich würde erst Werfer spülen. Значи, по принцип трябва да се отворят отверстията, но как ще се действа? Аз му казах, при случай на ползване на лафетния стройник. Нали? Той казва, аз ще процедирам последния начин. Ще отворя първо лафетния стройник, след това линиите и след това за високо. Да. Така би го направил аз. Wenn Sie hier ausschalten, während dem Spülvorgang, startet alles wieder von vorne die ganze Zeit. Ако по време на на промивката вие го изключите и не е завършил промивката, изключите край на промивката, но тя не е изключила автоматично, и това, което казахме преди това, че ако не е промита системата, няма да ви разреши пълнене на вода през помпата, при включване отново на промивка, няма да продължи оттам, докъдето сте стигнали, а ще започне пак от начало, да. Ако се изключи принудително и после решиме за смукване, ще разреши ли за смукване? Не, защото не е промита системата. Да. Да не се чуете, ако не ще ви заскучи кола. Точно така. So, und das Gleiche ist auch, wenn Ihnen das Wasser ausgeht und Sie zu wenig Wasser im Tank haben und die Pumpe schaltet aus, kommt die Fehlermeldung auch wieder, weil Sie haben dann genau das Gleiche auch nicht genügend gespült dann. Wenn Sie jetzt zu viel Wasser abgeben, so, und der Tank wird leer, schaltet der Pumpe aus. Langsam. Момент. Ако примерно сме ползвали, измивали сме и сме достигнали някакъв минимум на резервуара, искаме отново да пръскаме, нали? Тогава помпата ще изключи от само себе си. Warum schaltet die Pumpe aus, wann niedrige Niveau von die Tank ist? Wenn Tank leer ist. Leer. Ich sag, wenn leer ist. Nicht fast leer, oder ако е напълно празен резервуара за вода, помпата ще изключи. Има така наречена осигуряване за суха работа, против суха работа и след 3 минути сама изключва. Ще изключи при празен резервуар след 3 минути помпата. Това е така наречената осигуряване против суха работа на помпата.
dann ist genau das Gleiche. Dann müssen Sie sie auch wieder komplett spülen. Sonst, dieser Vorgang muss immer komplett beendet sein. Тази операция с промивката трябва да изчакате до край да бъде завършена. Also dann Beste ist dann am Anfang gut aufmachen mal, mehr aufmachen und noch reduzieren dann. Първоначално, при начално започване на промивката, първо до край да се отворят и след това да се редуцират крановете за отверстията, за линиите. Okay. Gehen wir nächste Seite. Отиваме на следваща страница. Nächste Seite. So. Hier haben wir jetzt Schaumtank füllen. Тук имаме пълнене на резервуара за пенол. Hier über elektrische Pumpe. Принудително отвънка, да? Принудително отвънка, Подналява. да, с този бутон. Този бутон отваря хидравличния, пневматичния кран, който допуска пенола до резервуара. Hier haben wir Schaumtank entleeren, also leer laufen lassen. А с този бутон се освобождава пневматичния кран, който изпуска пенола от резервуара в, да кажем, в варел нещо или на самотек изтича, точно така. Okay. Nächste Seite. Следваща страница. So, hier sind Момент, фраги. Само тук се пълни цистерната, през този. Не, господин е прав. Die Füllen von die Tank von die Schaum ist nur von hier. nur hier. Hier ist zusätzlich zum Pumpe. Hier ist nur extern, nicht zusätzlich. Hier ist extern saugen. Точно така. Господин е прав. От тук се подава пяна в системата, но тя не отива в резервуара. Не отива в пенове. Да. Имате друг автомобил, свършила ви е пяната на този. Свършил ви е пенола в този автомобил, включвате от другия автомобил, подавате му и той работи с неговата пяна. Но не влиза в резервуара за пенол, а само в системата, докато в този пълните и изпразвате. Резервуара за пенообразователи, да. Кля. Hier haben wir jetzt Vakuumtest. Това е така наречения вакуум тест или при вас, доколкото знам, вече от опита, който проведохме обучението, разреждането, както го водите вие. Да, точно така. За една минута 0,8, като може да падне до 0,7 за една минута. Also Automatik Vakuumtest. Ja, автоматичен вакуум тест. Един въпрос. Значи, при необходимост на зареждане с пенообразовател на резервуара, казвате допълнителна помпа, т.е. трябва нещо с налягане да влезе към резервуара. Точно така. А ние имаме бидони и кофе. Така? Как ще извършим зареждането на резервуара, като го изпразним? Резервуара. Може ли да се налее отгоре, както да пада? Така. Като на бидон, както на бидона, така има на баката на пенообразователя има капак, който може да се налее ръчно, да. Сега, една скоба да отворя, колегите бяха правили източване на пено от един от автомобилите и ме помолиха да го налея. Имах решение, една помпа от Лидъла продаваха за бормашина, която вързах на бормашината, едното в бидончето, другото горе. За 15 минути я качих 300 литра. Да. Вместо да дигам кофите, много по-лесно е с една бормашинка и да го качи горе. Струваше 10 лева. Точно така, пластмасова, да. Пластмасова беше помпичка. Махма вайте. Hier haben wir im Winter Frostschutz, quasi Zentralentwässerung. Тук имаме посредство. Този бутон е за зимно източване на системата, на цялата система. Източване на вода от помпата, от системата. От системата. Точно така. Das heißt, es werden aber nur die pneumatische Kugelhähne werden angesteuert. Also Pumpe
Vorsichtiger machen muss, immer nach hier und hier. und die Tank von runter. Tank fährt der Mann nicht ein. Aber Tank, normal Tank von unten leer laufen lassen und von Hand muss er hier Pumpe immer nach oben legen. Посредством този бутон освобождаваме водата, която е пред пневматичните кранове, и единствено пред пневматичните кранове. Водата от помпата се освобождава посредством този лост, отварянето на този кран и отварянето на да може да засмуче въздух, да не е под вакуум, нали, помпата от този кран. Резервуара се източва, има си резервуара за вода се източва под камиона над задния мост. Вижда се една червена ръкохватка. До тук е ясно. So, gehen wir nächste Zeit. Das sind die Fehler bei Zündung ausgeschaltet. Nur bei Zündung ausgeschaltet, genau bei Zündung ausgeschaltet. So, hier ist in unser Informationsdisplay. Тук е нашия информационен менюто, което ни дава информация за системата. Okay, so. Hier waren die aktive, aber was hier sind die Fehler, wo man da war, die aktive Fehler. Тук показва грешки, които някога са били активни. Weil jetzt haben wir keine Zündung. Das ist alles über 15 statt über Zündung. Wegen dem zeigt es jetzt auch, weil wir keine Verbindung. Alles Über 15, über Zündung, über Zündschlüssel. Jetzt haben wir keine elektrische Ansteuerung, wegen dem zeigt es uns jetzt hier Fehler an. Всичко, което е свързано през клема 15 като грешки, по принцип го дава като грешки тук. Ако нещо е било проблем с тях. So, hier zeigt uns die Fehler an, die aktive, wo ich deaktivieren kann, wo ich kann wieder passiv machen kann wieder. Das ist immer aktiv, das ist immer passive Fehler. Okay. Hier, wenn jetzt hier Tank leer ist. Ако, например, имаме изпразнен резервуар, то също ще се появи като грешка, естествено. Da kann ich hier auch rauslesen, was war, und hier kann ich die Fehler wieder löschen dann. И имайки информация за грешка, пак даваме пример за празния резервуар, ще ни се появи грешка, която е придружена с един много лош, писклив сигнал, звуков сигнал. Тази грешка, поне пищенето на звуковия сигнал, може да го нулираме, като натиснем този бутон. Ще го видите в процеса на работа как действа. Може да кажем, че това са активни грешки, това са пасивни грешки, така да го разделиме. Тук може с тези бутони да разлистваме списъка от грешки. По същия начин това са активните, нали, разлистваме активни и пасивни грешки, разлистваме активни грешки, разлистваме и прелистваме пасивни грешки. Трият се, да. Отиваме на следващата страница, която е също много интересна. На това меню ни показва моточасовете на двигателя, моточасовете на помпата, моточасовете на двигателя. Като тук ни дава общите моточасове на двигателя, откакто е излязъл от завода автомобила. Много важно. Тук ви дава моточасовете както при дневния километраж. Ако сте излезли на акция и преди това сте нулирали брояча на моточасовете, вие може пред вашите шефове да кажете колко време двигателът на автомобила е работил за съответната акция, колко време помпата в моточасове е работила по време на акцията, а с тези бутони долу може да изтриете, вижте тук как е 0,30, при натискането на този бутон, който отговаря за дневните моточасове, се нулира
И при натискането на този бутон, който отговаря за помпата, тези показатели също се анулират. Момент, само секунда. Показва напрежението на акумулаторите, покаже и температурата на помпата. Температурата на водата на помпата. Слушай. Нищо в момента не говорим. Не, да си ходя. И тези, където не слушат. Така. Доколкото тук обяснихме вече температури, дневни, общи показатели на помпа, мотор, акумулатори, температура. Общите не могат да ви се анулират. Няма филм. Няма филм. Този бутон за какво е? Този бутон ви дава информация и той е като тест дали системата и на светодиоди и функции на системата на дисплея работят. Като го натиснете и за секунда всичко се, както се казва, осветква. Проверява си. Прави си собствена проверка. По всяко време обаче вие може да спрете този процес. Това е теста и ако има някъде проблем, той ще остане светещ в червено. Както светодиодите показаха зелено или червено, ще останат светещи в червено. Тогава вече знаете проблем имам в еди какво си. Окей, ферти. И светло-зелено. Няма оранжево. Hat orange gewesen? Auch? Ja, das ist grün, gelb, orange, ja. Also, Das ist im System drin, ist so hinterlegt. was bedeutet orange? Das ist gar nichts, das ist so hinterlegt. Da drinnen sind ja die 3 Farben, die drin sind vom Display her, von der LED her. Ja. Und das Spiel, du hast hier 3 Farben drin. Von LED. Also eine LED wird ja angeschaut, da spielt es alle 3 Farben durch. Hat keines aus Orange, hat keines Ursache. Okay, wann kommt die Meldung? Orange, nicht. Orange hat keine Meldung. Bitte? Orange hat keine Meldung. Оранжевото не е информация. Nur rot oder grün. Само оранжевото не е информация, не трябва да се, както се казва, не трябва да се шашкате. Зелено работи, червено има проблеми. Оранжевото не дава информация за нещо. Той е просто от системата на светодиода. Това е оранжево сега, ляво-долу. Тези трите бутона. Има ли нещо ясно пак? Добре, няма. Окей. Отиваме на следващата страница, което е осветлението на дисплея. Както всеки един от вас има телевизор вкъщи, по същия начин се контролира яркост, контраст и така нататък. С тези бутони се увеличава, намалява, всеки може да си поиграе, не трябва да имате страх от техниката. Играйте си, правете го, за да може да сте сигурни утре да нямате, ама това, как беше това? Естествено, преди това прочетете преди това и ръководството за обслужване. Нали? В него то всичко е описано и е показано на български. Този бутон за какво е? Този бутон превключва дневно и нощно осветление на монитора, на дисплея. По-светло и по-тъмно. Махновете. Следващото меню е ръчно управление на помпата. Handbetrieb heißt, ich muss vorne
Neutral haben? Ръчно управление означава изисква. При ръчното управление се изискат определени предпоставки, за да може да бъде включено ръчното управление. А това са лоста на скоростите да бъде в неутрално положение, дръпната ръчна спирачка и двигателя да работи. Handbetrieb brauchen wir. Nehmen jetzt, wie gestern gesagt, wenn man mal eine Keller auspumpe, weil dann muss ich die Drehzahl manuell regeln, weil Automatik geht immer hoch auf 3 Bar dann. Примерно, ръчното управление може да се ползва, когато има някакво наводнение на бабата в мазето долу, да изтеглите водата от мазето, да изтеглите водата и да изчистите мазето, смисъл. Не да изчистите мазето, да се отводни. Тогава се ползва ръчното управление на помпата. Защото при автоматичното, както казахме, тя започва да работи. Помпата е така регулирана, че започва да работи на 3 бара налягане. А при ръчното ни позволява тази функция да го правиме. Ръчното управление означава примерно при тегляне на вода от мазето, тогава регулираме на 1800 оборота помпата. Nicht die Motor, die Pumpe. Pumpe. Ja. Значи винаги, когато говориме за обороти, говориме за обороти на помпата, не на двигателя. Защото оборотите на двигателя в случая въобще не ни интересуват. Тогава можем посредством тези бутони да регулираме оборотите от 1800 при първоначално задействане, когато сме пуснали помпата при 1800, да дигаме или да сваляме оборотите, или от тук при засмукване до 1800 оборота, не повече. При първоначално засмукване. Когато започваме да засмукваме. След това може да ги дигаме. И след като вече имаме в системата е напълнена с вода, засмукана е веднъж вода и имаме налягане, виждаме налягането в манометрите, тогава вече може да дигаме оборотите. Тогава вече може да дигнем оборотите до толкова, доколкото ни трябват. Дигайки обороти на двигател, Тя ги дига, ще ги чуете, колега. Но ние говориме само за обороти на помпата. Не, логично е, че е така. Но нас в момента, колко са ни оборотите на двигателя, той пак го повтаря. Хич не ни интересуват. Нас ни интересуват оборотите на помпата. Естествено, тя посредством раздатъчната кутия, вие пипате естествено оборотите на двигателя. Но в случая не говориме за двигателя, а говориме за помпата. Те са, има взаимовръзка, разбира се. Да. Момент. Как става? С отваряне на клапана и подаване на... Момент. Да. Подаване на газ. Да. Wie saugt man von, zum Beispiel von Utreka, da kažem. Von Fluss, wie saugt, weil hier haben wir keine Fluss. Wie saugt man? Wie sagt man dann? Okay, kein Ja, Problem. Leitung zum Fluss. Leitung zum Fluss oder zum Zisterne oder Reservoir? Шлауха или
смукателната тръба към реката, завъртаме в положение на помпата. Ето, положението е на помпа, той го завъртя, но задължително, обърнете внимание, никога този кран не трябва да остава в междинно положение. Или крайно ляво, или крайно дясно положение. Но никога в междинно положение. Значи той каза, в момента при засмукване, крайно положение към помпата, и след това включваме автоматично функция на помпата. Или ръчно управление на помпата, или автоматично управление на помпата. Този бутон е включване на автоматичното действие на помпата, но обърнете внимание, автоматичното действие на помпата е с ръчно управление на обороти и налягане. Значи той автоматично задейства пневматичните кранове, но регулирането на налягане и на обороти го извършвате вие ръчно, колкото вие желаете. Може ли някой да отиде да запали двигателя? Дали има такъв? Виждаме, че в момента има звуков сигнал и има символ. Този символ. Да, този символ, да. Това показва, този символ показва, че цистерната е празна. Сега, виждате как посредством натискането на този бутон звуковия сигнал спря да пищи. Но въпреки това, грешката, понеже е активна, остава. Просто звуковия си, дразнещия звуков сигнал го спряхме. Винаги, когато сме работили с някой от менютата и изключиме контакта, то винаги при последващо подаване на контакт, винаги отиваме в основното меню. Това беше пожарникара с шланга. Jetzt Frage, warum hat die passive Fehler ist weil da kein Wasser im Tank ist. Und nicht als aktive Fehler. War vorhin aktiv, haben wir quittiert und ist auch noch passiv. Била е първоначално активна, ние сме анулирали и сега минава към пасивна грешка. Okay. Да. Okay. Добре ли? Wann wir nicht quintieren, das werden hier sein. Das sind schwerwiegende Fehler und das sind schwerwiegende Fehler linke Seite, also schwere Fehler und Steuerungen her. Тези са тежки грешки, а тези са по-леки. Vom Bedienen her irgendwie, Bedienfehler dann, also wenn ich kein Wasser mehr habe oder Informationen. Das bedeutet das nicht aktiv und passiv, sonst die schwere und leichte Fehler. Erklär's, wie du denkst, das passt. А тук са, които са грешки при обслужването и така нататък. А да се басираме да видим какво ще стане. Сега ще видиме. Сега ще видиме. Тук с този бутон казахме, че това е увеличение на оборотите на помпата. Примерно, не примерно, а това, пак повтаряме, е за ползването на лебедката. Един път натискаме, повдигнаха се оборотите
Wieder drücke, schalte ich aus. Когато приключиме с ползването на лебедката, още веднъж натискаме и автоматично оборотите падат. Okay. So, wie gesagt, Motor Stopp. А това, както казахме, спиране на двигателя. So, hier habe ich Pumpenautomatik ein. Този бутон е за включване на автоматичната функция на помпата. Einmal drücken heißt, ich starte Motor und starte Pumpe. Ако натиснеме един път, ще запалиме двигателя и ще задействаме и помпата. Zweimal drücken heißt, ich starte nur Motor. Ако два пъти последователно натиснеме бутона, ще запалиме само двигателя. Okay? Zeigen wir. Сега ще ви го покажеме. Той натисна два пъти. Nur Motor. Сега запалва се само двигателя. So, wenn ich jetzt Pumpe brauche, Ако и да си представиме сега, това е положението, в което вие отивате вече на местото, където ще се гаси пожара. Автомобилът е дошъл на скорост и там минал е през съответния участък. Вие не го спирате, нали? Той си спира, вече дърпате ръчната спирачка и двигателят му не е загасен. Сега обаче вече трябва да отивате да гасите. Трябва да включите помпата. За да включите помпата, какво правите? Един или два пъти трябва да натиснете? Един път. Защо? Защото първоначално ви е запален двигателя и от първата команда едно натискане, което има две функции, двигателът вече е изпълнена е функцията на двигател, остава да се довърши първата функция с натискане на бутона, да задейства помпата. Натискаме още един път, в смисъл не още един път, а един път само, и сега ще се включи и помпата. Не чувам. Слушам сега. Това имах предвид, шофьорите трябва да знаят където и да спрат. Дърпат първата им работа, ръчно да чувстват от скорост. И всичко друго вече е. Ако шофьорите това не го знаят, просто идете ги и пуснете да метат улиците. Das ist die erste, was muss die Fahrer macht zuerst. Wann kommt zum Einsatz von die Feuerlöschen? Dass die Handbremse betätigt und die aufnehmen neutral. Und ich habe gesagt, wann das ein Fahrer kennt nicht, das muss zum Wegschicken, und die Straße sauber machen, aber nicht Fahrzeug fahren. das ist klar, das ist logische Voraussetzung. Wenn Handbremse kein neutral funktioniert, Pumpenautomatik. Добре, айде да не се разводняваме, защото от 4 ще станат 6 часа. So, okay. Soweit. Alles klar hier. До тук има ли нещо неясно? Установили сме автомобила, спрели сме го, давайте. Само с контактния ключ. Пълним вода, да. Сега сме го угасили. Сега в момента на контакт ли е? Не знам. Сега в момента не знам дали е на контакт. Няма функция, която да ви изключи контакта от... Ако е даден контакт, няма кой да ви го... От тук да ви изключи контакт. Значи контактът е едно от условията, което... че трябва да бъде подаден автомобил да е на контакт, за да може да се пали и гаси от тук. Махма вайтер. Soweit gut. До тук ясно ли е? Окей. Also, jetzt tun wir das erste Mal Wassertank befüllen. Сега, трябва да напълниме първо упражнение, трябва да напълниме резервуара с вода. Beim ersten Mal befüllen stelle ich hier immer auf Pumpenbetrieb, was hier zu ist. Dann Pri- habe ich immer Wasser auf der Pumpe. При първото действие, при първоначално действие на пълненето на резервуара, трябва да сме на положение на помпа. Nicht schon hier. Не, Ist zu, ja. nicht so. Es ist zu. Ja, okay.
Ich zeige wegen die Leute. Das ist wohl okay. Ich zeige wegen die Leute. Значи показвам за вас, нали? В положение, в ляво, дясно положение, извиняйте. За смукване, да. So, da gehen wir hin, müssen unten eine Hahn zumachen. Wasserablass. Сега, трябва да отидеме и да затвориме крана на цистерната. Изпускателният кран е... Wenn er runtergeht, kann er gleich zumachen. Sag's ihm. Zonko, schau mal, von hier sieht das aus. Оттам се вижда. Може да го покажа. Момент. Jetzt brauchen wir schlanke Mann, wo hier reinkommt. Някой тънък ни трябва, който да се завре, за да го спре. So, bevor wir jetzt Wasser hier drauf geben, machen wir hier zumachen und alles immer zumachen. Die Leitung zu. Преди да започнем да пълниме резервуара с вода, сферичните кранчета, които са и за освобождаване на налягането на водата през отверстията от хидранта, за това освобождаване на налягането, е това или това, се затварят. So, kurz rein. So, jetzt machen wir mal Wasser auf Hydrant. Сега пускаме водата от хидранта. Да, казвам пускаме. Отваряйте, Роко! Отваряйте хидранта! Продължаваме. Einmal drücken heißt Füllungsautomatik ein. Едно натискане на този бутон означава за начало на пълнене на автоматичното пълнене на резервуара. Das heißt, er füllt, bis der Tank voll ist und schaltet automatisch ab. Резервуара се пълни догоре, след което автоматично се изключва. И при нея работи. Okay? Не е нужно да Okay? Dann machen wir jetzt mal, ja? Да го натиснеме. И двата малки сини са на една връзка, но отварят един кран. Точно така. So wie jetzt blinkt, ist er im Füllzustand, kann aber jederzeit auch manuell abschalten. Ich brauche den Bade, bis er voll ist. Случва ни се, че примерно не ни трябва резервуара да е изцяло пълен. Трябва ни да ни примерно 100 литра вода. Значи през това време изчакваме или 1 тон вода. Нали? Изчакваме да се напълни примерно до необходимото, което веднага след това примерно може да изключиме на 1000 литра, на 1200, на 1500, на колкото искате. Не да изчакаме да се напълни до край. Когато искате да го контролирате. Solange wie er hier blinkt tut. Докато мига зелената светлина. Докато мига зелената светлина, означава, че автоматичното регулиране на пълнене е активно. В случая на пълнене. След като се напълни резервуара. Geht die Leuchte noch auf grün, das heißt, die Leuchte geht auf grün, das heißt, Tank macht zu, aber Füllungsautomatik ist immer noch aktiv. Aber die Kugelladen macht zu.
светва, след като се напълни резервуара, светва непрекъсната или не мигаща, а постоянна зелена светлина на светодиода, и което ни означава крана е затворен, защото е изключило, нали, пълненето, но е активна функцията. Ако през това време, нали, когато работи системата и функцията е активна, вие през това време ползвате, примерно, вече гасите някакъв пожар и ползвате вода. Когато стигне на половин резервуар, на 50% от целия резервуар нивото, автоматично се отваря крана и с това ви подсигурява пак постоянно ниво на водата, за да сте сигурни, че имате вода. Да не ви оставим без вода. На 50%. Може, естествено. Да. Да, може. Да. Има отдушник, няма преливник. Има отдушник. Има отдушник, няма преливник. Няма преливник, има отдушник. Махме вайта. Изчакваме докато се напълни резервуара. Докато... А след като се напълни резервуара, ще пуснем помпата. Ще пуснем помпата, след като се напълни резервуара. Може. Wir können auch jetzt... Aber warum läuft... Kraftstoff sparen. So, zum Pumpe in Betrieb nehmen, machen wir Motorstart. Machen wir von vorne Motorstart. Nee, das lasse ich hier. Сега, при автоматичната функция може да видите, и това да не се притеснявате, как самия педал на съединител, без никой да го пипа, той сам си потъва, натиска си съединител, автоматичната функция, и отделно си включва PTO-то или раздатъчната кутия. Всичкото това го прави автоматиката сама, електрониката. В първия момент аз също бях шокиран, но след... Отваряме капачките на линиите. Затваряме крановете на линиите. Затваряме отдушника и крана за източване на помпата. И завъртаме главния, да го кажем, главния кран към ползване на резервуара. И вече натискаме функцията за автоматична работа на помпата. Този звук да не ви плаши, той си е абсолютно нормален. Тази вода, която тече отдолу, е от обеззадушаването на помпата. След като резервуара за вода е пълен, пълненето на резервуара е приключило, но бутона за пълнене продължава да е активен. Това беше с цел, след като се изпразни на 50%, да ви гарантира отново пълненето на резервуара автоматично.
Ja. Jetzt hier auch ausschalten, kein Problem. Може да го изключиме Und kann sie aber auch wieder aktivieren wieder. и може обаче и да го включиме. Okay. So, also wenn wir jetzt Wasser abgeben, wird hier aufmachen. Сега може да отвориме, да пускаме вода на линията, да източиме водата. Първо трябва да източиме малко вода, за да освободиме въздуха, който е там. Сега вече посредством този бутон може да регулираме. Ние, нали, както споменахме, това е автоматична функция с ръчно регулиране на оборотите на помпата и на налягане на помпата. Посредством този бутон ние може сега да увеличаваме оборотите като същевременно се увеличава и налягането, да ги намаляваме, като същевременно се намалява налягането. По този начин контролираме оборотите на двигателя. Но имаме възможност да контролираме и налягането. Как се контролира налягането? Когато натиснем един път. Habe ich genug geschaut? Не. Когато натиснем един път този бутон, се появява налягане и вече това налягане, пак посредством този бутон, може да го дигаме, да го задаваме, това налягане, различно налягане. Като презумпцията е следната. В момента вие сте задали налягане 5 бара. Отваряте едната линия. Пръскате с 5 бара налягане. Но от другата страна, примерно, това е било отляво. Искате обаче, се появява пожар и отдясно. Искате и там 5 бара налягане. Обаче ако отворите втори изход, налягането нормално е да падне. Нали? Това автоматично, това зададено налягане ви гарантира, че колкото и отверстия да отворите, стига да има достатъчно вода, ще ви гарантира 5 бара налягане. Machst du hier ein bisschen auf und hier auf? Wenn Sie Druckregelung fahren, müssen Sie aufpassen. Wenn Sie nicht genug Wasser hinterher bekommen. Motor will immer die Drehzahl, also Pumpe will immer die Drehzahl erreichen. Dreht der Motor hoch bis andere Zahl. Dreht Pumpe hoch, also. Sie können nicht sagen, Sie machen jetzt hier. Sie können nur so viel Wasser hier abgeben, mit der Druckregelung, die auch hinterherkommt. Wenn Sie einen Werfer fahren und beide Bärgänge voll aufmachen, wird es knapp mehr. Da dreht er immer weiter hoch. Wenn er nicht gut Wasser herkriegt, dann muss Wasser. Значи много опасно обаче е тук, ако примерно ползваме лафетния струйник и нямаме достатъчно вода, не сме го захранили, ако ползваме това водата само от резервуара, примерно само от резервуара и нямаме допълнително и продължително време, ползваме лафетния струйник, презумпцията е, че двигателят ще иска да създаде налягане, то вече няма вода, няма как да създаде това налягане и тогава вече оборотите на двигателя могат да се дигнат прекалено много, което може да доведе до разрушение на двигателя. Нали? Затова, по принцип, винаги трябва да се внимава дали имаме достатъчно вода за ползването на системата. Смисъл, по линиите едва ли ще имаме проблем. Най-опасно е с лафетния струйник. Das ist gefährlichste ist Monitor. Die andere ist nicht so schlimm. Monitor alleine auch nicht. Aber halt, wenn du Abgänge fährst und
Du kannst ja oben am Monitor, am Strahlrohr, kann ich einstellen 1000, 2000, 3000 Liter. Значи горе в етния струйник ние може да го регулираме на 1000, на 2000, на 3000 литра за минута. Нали? И там вече, но ако същевременно в етния струйник и линиите са отворени, вече е малко опасно. Нали? Защото няма да имаме достатъчно вода. Винаги помпата ще се или електрониката ще годи това налягане, което ние сме задали. И като нямаме вода, може да стане беля. Не, ти machst du die auf. Ja, wieder. Погледнете сега оборотите. Това остава непроменено. Автоматично ги регулира. Да. Един въпрос. Нали казахте, че водата като свърши и изключва автоматично? След 3 минути. 3 минути. След 3 минути. Каква е опасността, ако работи без водата? Haben wir gesagt, dass wann die Tank leer ist, Wenn Pumpe egal ob Tank leer ist oder Pumpe kein Wasser kriegt von extern, schaltet nach 3 Minuten ja. als Trockengehschutz. Und was ist die jetzt die Angst, die Problem wegen dieser höchste Motordrehzahl? Keine Angst in der höheren Drehzahl, sondern es geht nur darum, dass er immer höher dreht. Aber wenn ich kein Wasser, er dreht immer höher, aber ich kriege kein Wasser mehr raus, wenn ich das Wasser nicht hinterher kriege. Nur das ist das Problem, keine Angst. Не трябва да имате страх. Не трябва да имате страх, защото след 3 минути ще изключи. Kann wegen die keine Wasser, kann die Pumpe etwas zerstört? Nein. Nein, weil Pumpe schaltet ab nach 3 Minuten, wenn ich schalte Pumpe weg. След 3 минути ще изключи, няма нищо да разруши системата. Останем без вода, тук не се ли нулират зададените стоености? Ja, eine gute Frage. Wann wir ohne Wasser bleiben, Ja. kann nicht diese 5 Bar auf 0 stellen? Nee. Wenn mir ohne Wasser kann ich hier auch nichts einstellen. Aha. Wenn ich ohne Wasser bin, geht es nicht. Ich muss immer Freigabe haben. Значи без вода ние не може да настройваме, да регулираме. Не, както е зададено примерно от 5 атмосфери сме надали, свършва водата, не се ли нулират стоености да паднат оборотите Не. Ich meine Folgendes. Nach der Beendung von dem Wasser, Das heißt nach Beendung. okay, wir haben Wasserverbrauch. Ja. Dann haben wir Ende von dem Wasser. Hat keine mehr Wasser. Ja. Schaltet nicht auf 0. Pumpe schaltet nicht auf 0. Pumpe schaltet zurück auf Ansaugdrehzahl. Pumpe fährt Drehzahl runter auf Ansaugdrehzahl 1800 Umdrehungen circa. Und wenn er nach 3 Minuten immer noch kein Wasser hat, dann schaltet ab. Аха. Er nimmt Drehzahl runter, weil er hat ja keinen Druck, geht er nicht. Значи минава през режим, свършва водата. Нали? Нямаме повече вода, помпата работи, но оборотите падат на 1800 и след 3 минути изключва. Значи автоматично като свърши водата с намаляне налягане. Да, und dass die Umdrehungen hat, Geht runter. das bedeutet die Druck geht auch nach runter, selbstverständlich. Die Drehzahl geht runter, aber das heißt nicht, dass Druck runtergeht. Wenn ich Gravitation habe, wenn ich Wasser habe, aber nicht genügend Wasser habe, drückt er immer noch, weil er hatte noch Wasser. Dann muss er irgendwo Abgang zumachen. Das Gravitation Значи kennen Sie auch. има възможност обаче, когато не е достатъчно водата, да се получи и кавитация. Кавитацията вече, нали, тогава при кавитацията трябва да се затвори някой от ползващите изходи, за да може да спре кавитацията. Нали. Gravitation heißt, ich habe Wasser auf System, ich habe auch Druck, aber halt nicht genügend Wasser hinterher. Und dann drückt er auch immer noch weiter. Nur wenn kein Wasser Кавитацията, нали, означава, че все пак има някаква вода в системата, но не е достатъчно, за да, нали, да е без въздух.
Окей, окей. Also Pumpe, Regelung soweit klar. До тук регулирането на помпата, ясно ли е? До тук, което сме обяснили. Добре? Schaut mal aus, Pumpe. Значи сега, както е включено, това означава, че няма да се пълни цистерната, докато не падне на 50%. Цистерната няма да започне да се пълни, ако не падне под 50%. Естествено. Добре, ние искаме да я допълним сега. Jetzt wollen wir von diesem Zustand bis zum Vollzustand fühlen die, ja, wie? Nur draufdrücken. Nochmal, jetzt draufdrücken. Сега си пълно. Ja. Weil wir haben jetzt, vorher war ja aktive Füllstandsregelung Automatik. Преди това беше активна функцията автоматично пълнене на системата. Dann macht der erst auf bei ca. 50%. Wenn ich dann deaktiviere und wieder einschalte, kann ich manuell voll machen wieder. So wie jetzt. Както го видяхте. Не чувам. Тук си говоря, това пак е такова. Не. Възможно, разбира се, да. И по време на движение ще ви го покажем, да. И по време на движение, ползване на системата за самозащита ще ви покажем. И по време на движение, пръскане или гасене с системата за бързодействие. И със шланг. Ja. Jetzt schalten wir hier mal aus. Изключваме системата. So, jetzt soll man eine vorgehen, soll Kupplung treten und Nebenantrieb einschalten. Сега, някой, ако може да отиде отпред на шофьорското место, да натисне съединителя и да включи ПТО-то. Сега на предавка ли е? А казах ли да се включи предавка? Значи не трябва да се включва предавка. При натискането на чувате ли ме? При натискането на ПТО-то задължително съединител трябва да се натиска. При натискането на при включването на ПТО-то задължително трябва да бъде извършвано с съединител. Изключването на ПТО-то задължително трябва да бъде също извършвано с натискане на съединителя. Is okay? Nein, bestimmt nicht. Pumpe hat ein Nebenantrieb eingeschaltet. Was? Nebenantrieb bestimmt drin. Komm mal nach. Не. Отиваме на ръчния режим на управление на помпата. Помпата показва, че е включена. И също показва, че имаме ръчен режим на работа на помпата. Мануел бете. Ja. Und Sie merken jetzt wäre er gar nicht hoch mit der Drehzahl auf der Standby. Das ist nur normale Pumpe-Drehzahl jetzt. Това може да видите, че това са нормалните обороти на помп. Не се дреят ни пумпе. Момент. Коментираме случай, че автоматиката е отказала ръчно задействане. Така ли? Не знам какво коментира. Той глагол още не го е сложил. Изчакайте. Момент. Warum haben wir auf Handbetrieb schalten? Примерно ползваме да изпомпаме водата от мазето. При автоматична функция не може да паднем под 3 бара. Ja. Отиваме на ръчно управление. Ръчно повишаваме оборотите на помпата. Сега намаляваме оборотите на помпата.
Можем посредством този бутон автоматичната функция отново да активираме на помпата. Веднага скача при автоматичната функция на 3 бара. Може да активираме bei Handbetrieb, ja? Може приръчно, при положение, че сме на ръчно управление, да активираме и регулирането на налягането. Ето 3 бара е в момента. Machst du niedriger? Nicht. Jetzt habe ich Automatik aktiviert. Jetzt habe ich wieder Automatik, jetzt kann ich es nicht machen. Jetzt kommt ich nicht mehr runter. Nee, bei Handbetrieb niedriger als 3 bar. 2 bar. 2 bar. Jetzt haben wir jetzt geschlossenes System. Und wenn ich dann aufmache, habe ich weniger wie 2 bar. Wie unter 1 bar dann. Das schließt das geschlossene System. Nein, das habe ich nicht verstanden, Entschuldigung. Oh. Wenn ich Handbetrieb fahre. Когато сме на ръчно управление. И отворим един от крановете за линиите. Но сега са затворени. И за това, че тази система е затворена. So, wenn ich jetzt hier aufmache. Когато отворим. Das ist Leerlaufdrehzahl. Dann kann ich wieder hochfahren. So, okay. Wenn ich jetzt automatisch schalte, нали? Тук затваряме, защото не ни трябва резервоар, нас ни трябва да използваме външен водоизточник. В случая, независимо какво е, пак е водоизточник. Внимавайте малко. Опъваме шланга от мазето, примерно. Ако включа помпата на автоматичен режим, отиваме веднага на оборотите на засмукване на засмукване на помпата при автоматичен режим, които са около 1800 оборота или 3 бара. Das war nicht 3 bar, ja. Ja. Ние засмукваме, нямаме вода в помпата. Да, затова не е 3 бара, да. Имаме вакуум, да. Значи пак включете питиото. Zur Demonstration, dass es für Sie besser verständlich ist jetzt sowas. Bitte, jetzt können wir nicht am Handbetrieb gehen und von hier die Pumpe. Nein, geht nicht. Jetzt gehen wir Handbetrieb. So, jetzt fährt er gar nicht hoch. Jetzt haben wir Handbetrieb. Jetzt dreht er gar nicht hoch. Capito. Jetzt haben wir Handbetrieb eingeschaltet. Ja. So, jetzt langsam. Jetzt dreht es nicht hoch. Jetzt muss ich manuell plus minus geben hier. Das ist Handbetrieb. Ich meine Folgendes. Schalten wir... Не само. Значи това е презумцията е следната, че той в мазето няма достатъчно вода, примерно. Да предприемем, че няма достатъчно вода. Изключи помпата. Презумцията е, че в мазето може да няма достатъчно вода. Това означава, че ние ако стартираме, както вие и аз помислихме, за какво трябва да разкарваме, нали, човека до оттатъка да включва ръчния режим, той, ако стартираме на
автоматичен режим, това означава, че веднага ще включи на 3 бара налягане. Говорим, когато подаваме леген, когато засмуква. Ръчно помпата от тук можем ли да включим без да ходим отпред? Не. Ръчният режим е задължително педала на съединителя и бутона. Това е ръчният режим. И затова това ни гарантира пък вече по-малкото налягане, което е. Ganz nochmal zur besser Verständnis. Kann natürlich auch, wenn ich viel Wasser im Keller habe. Естествено, ако има достатъчно или много вода в мазето, Kann ich auch automatisch verwenden. на баба му фарчилото се казва това. Той естествено може да се включи, да тръгнеме и с автоматичния режим на засмукване. Сега вече и на мен ми стане ясно. Идеята, моята лична идея беше, че да не го пращаме, иди включи ръчния режим, това. Включваме на автоматичен режим, нали? Работи. От тук минаваме и превключваме на ръчен режим. Помпата вече си работи, но превключваме на ръчен режим. Не може. Смисъл такъв. Задължителното условие, за да може да преминеме на ръчен режим, е да отидеме, да натиснеме с крака съединителя и да включиме бутона. Das geht nicht von automatischer Betrieb nach automatisch nach Handbetrieb. Jetzt ist klar. Jetzt ist klar. Ja, verstehst du? Verständnis, Kommunikation. Ja, Kommunikation. Okay. Така. Und dazwischen hat die Oma schon getaucht, oder? Ertrunken. Ja. А обратното може ли, както сме тогава на ръчен режим, включвам питио, от тук да стартираме автоматично? Това май да. Това. Jetzt, wie haben wir verstanden? Von Automat от автоматично към ръчно не може да отидеме. Und kann aber von manuell nach Automat от ръчно към автоматично von hier. Genau, weil wenn ich ja Automatik fahre, du. Ако работиме с автоматичния режим на действие, включването при автоматичния режим, включването на съединител става от само себе си. Kann ich nicht umschalten auf Handbetrieb, weil es ist schon aktiviert, da muss ich hier ausschalten und vorne einschalten und dann geht es. Und wenn ich Handbetrieb eingeschaltet habe, dann habe ich Nebenantrieb schon drinnen. Dann kann ich hier wieder aktivieren auf Automatik. Das geht immer, nur nicht andersrum geht nicht. Значи, от автоматичен към ръчен не става, но от ръчен към автоматичен може да бъде превърнат. Това означава, че помпата, изпразваме помпата от вода. Това става с изваждането на отварянето на този клапан. Този и този клапан, да, за източване на помпата. Когато водата изтече, затваряме крановете. Този и този затваряни. Тези кранове с червените ръкохватки леко ги отваряме. Отиваме на менюто гаечен ключ и включваме бутона за вакуум теста. Значи бутона гаечен ключ, вакуум теста. Натискаме го бутона. Включва се помпата отново. Отива манометъра, левия манометър отива до минус 0,8. Тогава изключва помпата и, както пише в предписанието, трябва 1 минута да задържи това налягане, като допустимото допуска е до 0,7. Нали?
до минус 0,7 да падне. И една минута, докато се извършва този вакуум тест, не трябва да се пипа нищо. Виждате сега тази ръчичка, която се показва на дисплея, но тя означава не ръчен режим, а означава чакай, не пипай, и часовника, който тече време. След като приключи теста, изписва ОК, което означава, че тестът е приключен. Или ОК задраскано, значи теста не е вред системата. Окей, он них окей, habe schon erklärt. Ето, изписа тук окей, което означава, че тестът е приключен и всичко е, където се казва, е точно. Кое да? Една минута, кой сега па няма да изчака? Айде. Вакуумният тест ясен ли е? Добре. Да пробваме сега бързодействието на системата. Трябва сега, за да ползваме системата за бързодействие, трябва да имаме навсякъде вода. Затваряме червените ръкохватки за линиите ляво и дясно. Завъртаме главния кран на резервоар. Сега пускаме помпата за бързодействие. Помпата за високо налягане, за да ползваме бързодействието. Червените кранове за линиите да са затворени. Включваме автоматичното действие на помпата, автоматичната функция на помпата. Помпата се включва. Зависимост от това, коя страна искаме да ползваме, отваряме съответно страната. В случая от дясно тази. Този шум, който се чува в момента, е абсолютно нормален и да не ви притеснява. Сега вече може да дигнем оборотите. Като може да дигнем оборотите на помпата или с натискането на бутона да дигнем налягането. За да го изключиме, натискаме отново бутона и след това изключваме... момент, да. Едновременно може да ползваме и бързодействието и същевременно и линията. Няма никакъв проблем. Но ще имаме по-малко налягане в системата на бързодействие, защото ползваме и линията. Ясно ли е действието на помпата за високо налягане? Изключваме помпата. Отдолу може да се извърши само спирането на лафетния стройник. Пускането, спирането
на лафетния струйник, както и спирането на двигателя се извършва горе на покрива от допълнителен дисплей. Лафетния струйник включваме автоматичното действие на помпата. И вече увеличаваме налягането на помпата, като примерно за пробата ще го увеличиме на 8 на 8 бара. Може да покажете как струйника как действа. Тъй като не ни позволява в момента цялата мощност да пуснем. Биде? Дигаме оборотите за проба. Те могат да се дигнат до 45-50 атмосфери налягане и включваме бутона за пускане на пяната. И след това пускаме регулиране на пяната. При спирането трябва първо да се спре бутона за пяната. Изчакваме включено, оставяме включено бързодействието, така че да може той в момента да изплакне маркуча или шланга само с вода, да мине пяната през шланга. Помпата също работи. Затваряме помпата, бързодействието и изключваме помпата. Моля? Не го пипаме. Значи той затваря, той не отваря достъпа на пяна до. Той дозира. Използвали сме пяната и сега трябва да промиеме системата. Как става това? Имаме един звуков сигнал, който ни казва, че ни информира за грешка или по-точно, че трябва да изплакнем системата. Може посредством този бутон да я деактивираме. Звуковия сигнал само. Но грешката все още остава като активна. Защото не сме изплакнали. В тази ситуация не може да пълниме вода през помпата, защото помпата е пълна с пенол или с пенолна течност. Разтвор. Пробваме да пълниме, не ни допуска. Не ни разрешава. За да изплакнем системата, трябва да отидем на системата гаечен ключ с 3 точки долу на системата за изплакване.
Nee, langsam. Dann erst Pumpe einschalten. Ohne Pumpe kann ich spielen. Отиваме на това меню, пускаме помпата да работи. Pumpe einschalten. Jetzt geht wieder zurück auf die erste Seite, muss wieder hochdrehen. Естествено, връщаме се на първоначалното меню и оттам отиваме пак на гаечния ключ с трите точки и пускаме умчалten wir die. Това главният кран стои на положение резервоар. Леко отваряме тези двата крана червените за линиите. За линиите. Има вода в тръбите, така че на линиите. И след това натискаме този бутон за изплакване. И отваряме дозатора, за да може пяната, която е вече след пневматичния кран към дозатора и тази пяна да може да се промие. Процесът е автоматичен и изчакваме. Като се отвори клапана, трябва от клапанчето, от помпата до съответния шлау да спа. Ние не сме ползвали дясната линия на бързодействието, така че няма какво да я миеме. Сега изключи от само себе си системата. Може да изключиме помпата. Wenn man den Monitor Schaum gehabt hätte, wenn jetzt im Monitor Wasser Schaum geworfen hätte, müsstest du den Monitor auch gut durchspülen. Ако сме ползвали лафетния струйник, с пяна през лафетния струйник, трябва и много добре да измиеме и лафетния струйник. Иначе не. Zentralentwässerung, dass das ganze Wasser oder das restliche Schaum im Rohr drin sein kann vom Monitor, dass alles unter rausgeht. Сега трябва да направим централно източване или зимното източване, както в началото го казахме, за да може цялата вода от лафетния струйник да може да изтече. Ако го завъртя, ще го отворя. Чакай. Вижте сега. Докато... То се отваря само. Да. Bis hierhin ist immer noch selbstschließend für Vakuumtisch. До тук той все още може да се самозатваря при вакуум теста. Ако го дръпна и продължа да го отварям. Und dann geht der Teller weg vom Sitz hinter. Der Ventilteller geht weg dann. Was geht weg? Ventilteller, wie geschlafen. Gestern habe ich gar nichts verstanden. Ja, nee, gestern habe ich gar nichts verstanden. Okay. Тогава чинийката или мембраната, която е на крана, се отваря. Wie gesagt, weggeht. Ja? So hebt er ab. So kann ich auch, wenn ich hier keine Hähne habe, wenn der Hahn hier nicht hier drauf ist. Ако в случая нямам тук кранчета. Und der Deckel ist zu. И капака на линиите е затворен. Und ich schalte die Pumpe ein, habe ich hier Druck drauf. Включвам помпата и ще имам налягане. Und dann kriege ich den Deckel nicht runter. И тогава няма да мога да отворя капачките. So, wenn ich die Pumpe wieder ausschalte. И изключа след това помпата. Dann kann ich hier ziehen und kann hier rausmachen. Da geht Deckel weg, da geht Druck weg. Освобождава налягането. Нямаме кранчето от налягане до капачката.
Nur wenn der Rade nicht da wäre zur Druckentlastung. Aber wie gesagt, so, auf dieser Stellung ist kann ich immer noch Vakuumtest machen. До това положение все още може да се прави вакуум теста. Okay? Ja. Also, nächste machen wir, schauen wir mal gemacht, jetzt machen wir das Selbstschutzanlage. Системата за самозащита. Müssen wir vorne hingehen und den Schlauch anschließen. Трябва да отидем отпред и да вържеме маркуча или шланга за системата. Стигате толкова. Може да е постоянно вързан маркуча за захранване на системата за самозащита. Единствено при дигането на кабината той трябва да се откача задължително. Второто нещо, което е задължително при дигането на кабината, е повдигането на маяка или на фенера горе, защото кабината като се дигне чупи фенера. Третото задължително нещо при повдигането на кабината, това е отварянето на решетката отпред на предната решетка на автомобила, защото лебедката чупи решетката. Това е. На место как се пуска. Пуска се бутона за автоматично действие на помпата. Тръгва помпата и натискаме бутона, който този символ, бутона за пускане на системата за самозащита. И започва да пръска. С посредством бутона може да дигаме и налягането. При това положение главният кран трябва да бъде на положение резервоар отзад. Пускай. Предпоставките за движение при движение на работа на системата за самозащита са следните. Ние трябва да включиме на бавни скорости, натискаме педала на съединителя, запалваме двигателя, натискаме помпата, да пускаме помпата да работи, натискаме бутона за активиране с воланчето, включваме на скорост, отпускаме ръчната и натискаме системата за самозащита. И трябва да тръгне. Това е. Изключването е последния начин. Изключваме самозащитата, помпата, изключваме помпата, ръчна, включваме на скорост. Дърпаме ръчната. Същата ситуация, както при движението както при системата за самозащита по време на движение, по същия начин се работи с пръскането по време на движение. Единствената разлика, която това е, че не се включва бутона за допълнително за система за самозащита, а отзад се включва бърза лява или бърза дясна линия. Бързо действие. Това е разликата. На дисплея също е показан целият автомобил и когато някой има отворена штора, рулетка, то се показва, излиза в червено и има отвратително гаден звуков сигнал. Да.